и съм кандидат за общински съветник от гражданската квота на Движението за права и свободи община Варна. Предприемач съм повече от 15 години в частния сектор и по-конкретно производствения и строителството. Аз и моя екип сме реализирали успешни проекти както на територията на Република България, така и на международно ниво. Имам нужния опит да ръководя екип от хора, с които да постигаме поставените цели. Специализирани сме в проектирането и изграждането на всяка вид детски площадки и спортни. Като гражданин, който живее във Варна, и аз като вас се сблъсквам всеки ден с проблемите на нашия град. Смятам, че е време за ново начало и ние от Движението за права и свободи, с екипа, който имаме, може да работим с максимални сили за това ново начало и да върнем Варна в правилната посока на развитие. А именно подобряване на градската среда за живота, по-добър контрол при проектиране на изграждане на инфраструктурните проекти, проектиране и изграждане на всеки един квартал на нови детски градини и ясли, съоръжения с специални подробности за такива деца, които имат нужда, зелени площи и кътове за отдих и велоалеи, нови детски площадки по европейски стандарти. Ще работим по нови социални проекти. Имам за цел изграждане на ново видеонаблюдение в целия град за сигурността на гражданите и гостите в него. По-добро осветление във всички квартали и пешеходни пътеки. Изграждане на индустриална зона с цел привличане на нови инвестиции и осигуряване на нови работни места. Нашият екип от общински съветници ще има приемен ден и всеки един сигнал, подаден от вас, ще бъде разгледан от нашия екип. Гласувайте на 29 октомври за едно ново начало с бюлетина 57 за екипа на Движението за права и свободи общински съветници община Варна.